Üzereyiz. Hora Asana Koh. I odnoh se към Резонтио. Този път съм на тъмно в момента. Момента е 8 часа. Изключил съм лампата. И да се мърснем. Което не знам дали е добре всъщност. Предния път, докъде бяхме стигнали. Obtained Leon. Куйо? Тук не сме влизали. Лок, а, влизали сме всъщност. Значи сега мисля, че... Тук... От тук ли? Watchman room. Break room. Как да стигнем? Ето тук. Тук сме пропуснали флаш граната, green herb, first aid spray. Седемнайс патрона. Това че беше насам. Понеже вече имаме това ключ. Тук винаги трябва да сме на штрек. Само това ще ви кажа. Звука. Fuck you. А, тук е вярно, че стана тази катастрофа с това. Всъщност ние там може да го използваме? Не. S shit around. Ще махнем ето това. Сега може ли... Давай, знаме. Сега може да комбайниме тия двете май. Да. Това ще ма хилни напълно май. Да, защо се... Ще видяхме Леон.
И тук май сме били всъщност, да. Че предполагам се от някак си от... Това е нещо интересно. А, това е началото ми дом. Да, това е началото. On inventory screen to use guarantee to this and stamina L1 ray L3 can be used to counter attack in your calf enemy person P3. Ставаме стал... А! Значи ние се върнахме тука. Отгоре от тука, май имаше друга врата. Ние ли остана тия кръви стъпки? Ама не сме ходили. Или сме. А, та библиотеката. Не знам къде да намеря, само че това лост. И тук ни паднахме. Това не може да ускочим. Всъщност да видя. Насам. Мисля, че имаш някакви врати също. Се отключат. Но не съм толкова сигурен. Долу не сме слизали, май. Не се замисля. Оле, уши пи това. Не знам. Искам да разбира. Насам. Да, тук бяхме. Пусна това. А, да, вече имаме това.
от другата страна. Това ли не е? Правим сега. Чакай вече малко, ако правим сега. What the fuck was that, man? Where are the stairs? Някакъв пъзел пак. Батерия. За кому се ползва батерията? Терминал мемо. И Фоксус 1F. Комбо из Left 9, Right 15. Значи там направихме. Поня се и в май. Да, защото комбинацията беше така. Fail to... Защо? Аккаунт is correct and insert your download key to the USB. Няма такова нещо. Има някакви луки, май. Оръжие? Къде е тоя ключове? Сега може ли да комбайним? Надявам се да няма още такива, защото ако има... това не трябва другия ключ. Да. Аха! Това е такой с коня където. Точно долния етаж. Трябва да има нещо.
Да, боля, нагоре не ходи. А, да, това е сифру. Да. Тук мисля, че имаш една врата с този ключ. Още тогава обаче нямахме самия ключ. Беше. Не. Така мисля, че излизам. Или там мисля, че това беше май. Да. Discard items that have saved their purpose or any arcade items more. Aha. Значит, тук излизаме направо к това. Къде това не сме ходили? Насам. Тук е където първи епизод на гоняха 15 минути. Зала. Няма нищо тук. Да, пак ходим, няма нищо. Идра. Сам пак ходи. Папка май. Тук мисля, че излезем пак на. Да, тук излезем насам. Не бе трябва нещо. Не бе трябва ги убим те. Как ще трябва мин там. Братя тук. Thank you.
Крафтим патроны. А, Workers Key Card. Дарим молежи. Ключо, това не е ли ключо? Не, това не е ключо. Значи това не трябва да е тук, така ли? Да, затова нямам нищо. Я да се върнем. Върнена е там. Май може да отворим една врата. Защото нали имам някакъв кейкард. А после кейкард. Да. Сейфа ни. Това са тия работи. Опа! Ела при батко. Switch ammo type. Fire flip in the stats. Let's come look at this. Аха, интересно. Сега ми е лати печага. Значи вече знам какво трябва да направим като цяло. Трябва да отидем там. И да направим нещо с тази статуя. Не мре това. Така. Май умрат на юнгър флейминг. Нещо. Няма ли някъде пропуснати патрони, нали? Не знам. Стали това да прилича на някаква сянка на човек точно пред лампата. Вие печи ли се смеете? Но сега ще отчина към библиотеката. Да, нямаме работа. Измах на грани лънчара, което е. Добре.
А това тук е където учим нататък. Мисля, че беше това. А то куче трябва? Мисля, че и карта трябваше. Някакво USB ли да я купиш? Insert your dongle. What the fuck is dongle, bro? Искам съм машинган, аз съм тръгърен кончър. Къде нещо? Не, мисля, че тук нямаме работа в това крило. Трябва да има друга. Тук е как виждаме така. Нашата работа е да отидем насам. Така мисля. Трябва да би има зомби, който беше тук. Там не трябва нещо такова. Да отворим това. Тук мисля, че има нещо със стол, с неговата ръка. Поставим му ръката и какво? А защо трябва ли на него да я поставим? Къде друга ли има някаква статуя или нещо подобно? Мисля, че сме пропуснали нещо. Всъщност тук сме пропуснали Green Herb и Handgun Ammo. Което е насам. Къде е по-точно? Тук това не сме взимали. Ясно. Трябва да постане книгата в неговата ръка.
Чакай, не пропусна да не чуя. Място за амуниции си ли? Моля да ходиш. Та батерия не знам да кушам. Трябва. Идет първо от сме да направим цяло, че после ще се варим за 3-4 за амуниции. Защото имам два айтема, които трябва да поставим. Stuff with jewel in it. Pricey looking gemstone. Huh. It's almost in it all gemstone. На сам няма, не знаю, что пак. Нека се върнем сега на зим тия неща. Какво сега направо ще се върнем от тука? Защото съм много близо. Зим това. Ще и комбайни. Взять амуницию и легко. Тут джинстон у нас за куме. Джемстоун, за какво можеш да найти тук джемстоун? Тук направихме с това.
Слушайте, вот это не ушли сюда. Мрадними. Двадцать вот это мрадними. Два за моим мрадними эти дверчи. Это мне пристава врата. Саунчика я могу намерен такого нечто. Това е другото. Ето. Знаем, как я от горе на гусени. Масон, чайка, библиотека, да? Sure.
È pronta. Карим буде на мен такова нещо. И за какво ми трябваше тук, че не е камък?